Благовест Пашов. Това е човек. Да. Това е Само човека, да кажа, да. той е пянката. Чакай, Само да кажа, само момент. Стигнахме ли до Да, него? да. Не, стойте, О, така. май гот. Така. Чата, да. Още има време да не ме пускате. Той продължава да ти пише. Ами да. Онзи, Кой е който... пратил толкова Ти си този избрала човек, бе? вече човека, обаче само по външност. Не е избрала ли си човек? Не. Онзи, който се чудеше дали те харесва или по-нататък ще станат нещата. Да, това е, да. Давид. Не Давид. Втория, да. Лошото е, че Баскетболист. майка й е казала тежката си дума. Да, Не бе, да. майка й, теб те нямаше май, да. Какво? Сестра ми харесва втория кандидат. Баскетболист. Семейството. Не. Не. Семейството Он е с харесва микрофона. да не... Как беше? Да. Не знам Да. защо. И аз не знам. Ама не, в смисъл има много. Той беше здрав. Само да Той кажа, беше здрав, умен, имаше микрофон. този епизод, он е пича с Тато студиото беше бахти Уинста. Ама той беше от този епизод. Не беше ли с ниския диван? Не. ниския Иван Джуджет. 3D Ниския диван е... 3D котките бяха това. Да, 3D котките. Момчето позволява. Ако наистина ме беше помолил да не мога пускам, ще ви помоля да не мога пускате, но той позволи. Позволява. Да. Добре. Иначе нямаше да го пуснем. Само да кажа, че той има кандидатура номер 44 и кандидатура номер 45. Две кандидатури. Два пъти Да. кандидат. Знаеш Той кой се е най-смешно? напил Знаеш кандидат кой е два пъти. най-смешно? Аз много се смях на това. Че той е пуснал на практика едно и също нещо, но с леки промени. Явно е забравил, че е пуснал първото Ами той или как не се е е бил бил пиян? сигурен и е пуснал второто, което е същия той, Да. но малко различен. Да. Същия той. Ето, Давай, хайде да се много развеселим яко. малко. Защо харесваш Жана? Защото е уникална сама по себе си. Ама отвори паралелно в друг таб 45 и да ги сравняваме. Бате, как да стане това? Ами според мен нов таб. Десен отвори. бутон, Open a New Tab. Control Т. Стояне, скрием Control това. Т е. Да, Колко съм верно. бутона. Ти бе, айде. Да не вземе тук да ни излезе. Затова пък има IT-та. Не за друго, просто ще излезе какво порно гледам в Pornhub. Аз знам Control Alt и Delete. Няма Порно да се гледате излагаме. в Pornhub, бе. Какво порно гледаш? А ти кога си правил за пръв път любов? Секс ли? Любов. Това съм виждала за първ път. Ами не е много късно. Не, На много 15. 15. Да, почти ставах на 16. Аз съм Беше казал на там 4 в април. подкаста с Йоана съм казвал така, Той че... е казвал, да. аз много Те са късно. закъсняли много. Ти колко? Много късно. Колко? Аз съм по-късно теб. Не. Колко късно? На... Аз на 20. Рождения му ден малко По-късно преди си от него. мен. Да. На 20. Бате, ти си първият човек, който Да. виждам да е правил секс по-късно от мен. Да. Айде сега, Аз мали как ще ме беше нахраня? то- Година и 7 месеца бях с едно и също момиче, година и 7 месеца ми пусна. Аз казвам на... На кой месец? Казвам... Не ми пусна. Края на Казвам... връзка. Да. Бати. Да. Да. Както и да е. Казвам, че съм правил на 18, но всъщност беше в нощта, в която правех 19. В 12 без... Но няколко часа преди, защото аз съм се родил. Това е гениално. Защото Това съм- е гениално. Защото брат. съм родил. Едно от твоите неща, дето имаш моменти. Аз това е съм това. роден на 7 и нещо сутринта, или 7-8 часа нещо Коя дата такова. си, бе? 27 януари. И преди да навърша. Чисто астрономията, цак-цак. 18. На 18. Няколко часа преди 19. Много силно. Оф, значи аз съм най-големия лузър тук. Да. Ами... Ама гледам порно от 5 гуши. И за пръв път... И за- не, това се сещам, не. Да. Не, И за той пръв наистина е гледал Да. порно с баба си. човек. Да. Това е И- истина ли? Да. И Това е за история пръв за път- подкаст. И Нека за да видим пръв път на Благовест 5 Пашов. години ризах момиче. Моля. Ао. Давай. Така, let's check. Баба ти е била Тя жива ли? е? Да. Баба ти е изрод. Бай, ме, пича между другото. Просто беше много млада. Тя те... Като аз бях малък. Доста сериозно те е провалила от 5 годишни. Ами не, просто ме промени. Ох, добре. По-бързо вървят нещата. Да. Благовест Пашов. Отворил съм на 2 таба. Добре, първо. Защо харесваш Жана? Защото е уникална сама по себе си. Тя е красива и интелигентна, излъчва положителна енергия
яко сладка, Да. Това е първият въпрос. невъобразим чар. Добре, дай втори. Адски красива, постоянно усмихната и мечта за всеки мъж. Това не ми звучи Има като пиян чувство човек. за хумор. Тя е божествена. Направо си На е мен ми звучи богиня като пян. с главно да. Б. Така. В смисъл, с главно Б е Сега написано. втория. Богиня Жана. Дай Втория. втория етап. А защо да не харесвам Жана? А. Тук малко агресира вече. Тук пасива агресия. Той брат, вече ме питахте веднъж. Ако Стига пак този не ще въпрос. отговаря това. Тя е всичко, за което би мечтал един мъж. Тя е културна, интелигентна, излъчва положителна енергия, има красива усмивка, сладко произношение. Кажи да. И други ли чорап си махаш? Милионер е. Да. Кой е милионер? Да, е отговор. Он е човек. Да, милионер е. Да, господин милионер. Излъчва положителна енергия, има красива усмивка, сладко произношение, красиви и постоянно усмихнати очи. Ехе. Тя не Адски била. чаровна и с хубаво чувство за хумор. Тя е божествена, направо си е богиня. Богиня Жана. Само да кажа, Много як. Пича в тотално два отделни таба е споменал тотално две различни неща за теб и те е описал като най-якта мацка в неговия живот. Не знам Да. има ли значение колко е пиян, обаче е мега пич. Богиня Жана. Така трябва да се казва този Какви епизод. отношения си с майка си? Надявам се да не сте чели трагедията на Софокъл Едип цар. Не сме. Не сме. Не сме, да. Не Он е сме. от надписи е Но чел, той ще ни На разкаже. втория етап, надявам се да не сте чели трагедията на Софокъл Едип цар. Ето, консистентен е пича. Тук е едно към едно. Отнася ли се за майка му? Момент, той си има само мнение. да проверя. Да, бетон. Бате, той все много е копи-песнал, наистина, дори няма разлика Може в си го е бил кавичките подготвил в Word. с интервалите, Да. всичко е също, да. Добре. Искаш ли сватба? Ако сватбата е с Жана, естествено, много Окей, ясно. Добре, а второто му мнение? Същото. Добре, добре. Пак с същите интервали. Тук има нещо гнило. Да. Явно му е сейфал браузъра. Да. Може. Обаче на първия въпрос Ема няма лойка, да. Няма лойка. е написал нещо тотално различно. Спи ли? Скучно ли ти е, бе? Брат, Прозяваш ли брат, се? в нейна защита била от 9 12 часа часа сме на тук. работа. Да. От 9 часа сме тук, сега е 12:40. На мен ми се спели. Добре, тук искам да вметна, че детето, което падна във видеото, се изправи и продължи веднага, затова не се намесих. Какво става тук? Добре, Пусти интересно първо ми е видео. видеото. Факт. Добре. Различни жанрове. Абе, дали е записал две различни видеа? Да. Дали е? Не, никакъв шанс. Е. Не, тук явно вече му е сейфал браузъра и се е усетил, въпреки че ето тук на каква музика слушаш, на втория етап много жанрове, в по-голямата част от времето, в което слушам музика, тя е чалга с главни букви, а на първия различни жанрове, но повече от 70 от 5% от времето, в което слушам музика, слушам чалга. Много е странен той, наистина. Странен, Има да. тук, да, доста неща. Нека да видим. Знаем Едипов комплекс, какво е, ама не знаем за това ли става. Оле, Не 6 знаеш ли? минути. Ти Не. луд ли Не, си, бе, човек? не. Добре. Не. каза, Той Жана каза, Жана, Чакай моля те, не сега. ме избирай. Не, Жана Чакай каза да видим не. къде пада детето, в смисъл, ние за това сме дошли. Здравейте, това съм аз. Но ще Ко? продължа след малко. Не, той че пча ще не е пиян. Я върни. На стария телефон. Че кандидатствам и си излагам. Здравейте, Не, това той съм аз. пча не е пиян. Но ще продължа след малко, че ми щупи на предната камера на стария Той е телефон. мъртв. What the fuck? Защото дойдох да снимам в тоалетната. Но това е плюс. Той, да. Не си показва нищо, нали? В смисъл, Не питай знам, го, бе, моля човек, ти се. не знам. Няма да знам. го преживея, ако Не си знам. показва нещо Не друго. знам. Имаш ли си? Да попитам аз. Показва си Да. нещо и тогава пада детето. Това е моя... Отвратителни сте. Не, стига, не. Ами... Мале. Пиша му сега, показваш ли си нещо? Това не е в YouTube и не може Той да видим. копира нали? на Давид Я нещата. чакай, Турбо казва я. Стояне, не. Не мога да преживея, ако си показвал на работа, разбираш? Най-малкото ще трябва да зумваме, продукцията не го позволява.
Какво се случва с този клип? Той е много дълъг. Майко мила, той го е снимал една седмица. Как така е бил пиян? Не, това е ред флаг от всякъде, брат. Дай го това. А той каза, че усмива май кандидатите и заради това не трябва да го... Не. Значи, знаеш какво ще направим? Слушаме до 49-та секунда и после просто ще пусна Ще му различни кажем ние фреймове. просто. Добре. Аз съм истински изрод, защото дойдох Съм вярвал. да снимам в тоалетната. Не, той Но тук това е плюс за мен, така нали? че е изрод. Плюс това има космяване. Бах ти велики подкаст! Така усмива подкасти според мен. На ръба бяхме, това не го видях. Така не мога да го скрия. Мамка му! Това е колело. Да. Не ми я завите, но ще се снимам как се... Да, вярно е. Тук си ми е зъбите, Това е много ефорт е вложил. Той не е пиян със сигурност. Опитах се да кача Монблан, но не ми достигнаха силите за 2000 км. Бате, трябва да видим цялото. Трябва да видим цялото. Това е водата от ваната. Да. Това е водата от ваната. Вътре е злато. Между другото... Да. Кажи. Так, когато в Тиндър някой ви каже, че е програмист, ето това прави супер. Вече да знаете. Представяш си наистина второто му видео да е тотално различно 6 минути отново. Не. И аз не. Ама Това 6 минути вече ли е? ще... Или не видяхме? Това е 6 минути, Но да. ще проверим, да. В момента работя като дегустатор. Тук ние ще гледаме моя хоум офис. Дегустирам разни видове. Един от нас тримата няма работа на 8 часа. Утре на работа ли си? Ще дегустирам поредната немска марка бира. Добре, окей, няма го гледаме. Не. Давай, ние не. виж как застанахме Заслужава сме си. си у нас. А колко човека гледат в момента, бе? Прекалено много според мен, да. Някой Сега го бяха даде 1000. още някакви пари. Чай да видим. Не, чакай. 1300, брат. Няма как да го спрем. Не, това с тия 150 ля. 1300 човека ли? Да. Айде, пускайте ви Ама от не, хубаво. Айде, майко. пускайте и да мълчим. Айде сме си малко. Айде. Айде, бе, човек. Айде, има вино да се пи. Не си другия чорап. Между другото малко се газира. Може би, защото съм бумър. Това е ония с груп. Да. Бате, Да. той е много Майко, гледал. той е гледал всичко. Да. Снимал е. За всеки един е измислил смешка, снимал е различни... Представяш Само си като си какви замисля, че какъв щяхме да го ефорт. скипнем. Да. И най-накрая пича си е аз не мога казал, повярвам. чувствам се некомфортно, ще трябва да се измисля оправдание, ще кажа на жена, че съм пиян. Бате, ти си бах ти великия. Ти си супер луди як, си. даже да, Аз не няма мога какво. повярвам какви хора гледат този подкаст, наистина. Между другото, сега напълно сериозно ще кажа нещо, защото мене са ме снимали... Срещал съм някакви така хора, които са ме спирали, но за пръв път видях толкова много хора, които са ми гледали видеята, като направих тия дебати. Аха, да. Да, и всъщност видях, че идват Адекватни хора. супер адекватни, разумни хора и даже много такива хора, които сме работили нещо заедно, познаваме се и те бяха тебе те гледат много адекватни хора. И аз винаги съм го знаел, ама като видиш някакво 200, 300, 400 човека, къде видимо са някакви интелигентни, разумни. Особено на втория за дебат, публиката. защото първия имаше Първия много беше платени тотал щета. такива, Да, OLX. Не беше... Да, беше... Имаше. Да, там имаше агитка. Да. Но втория със сигурност си речеше как главно твои хора са там. Сега си на двата бях и наистина... И на двата си бил? Да. Той беше. Аз затова го поканих. Аз му следя всички проверени проекти. Добре, дайте да пуснем това, че пак се Да, ма тихо. Ама наистина Ева, баси яко. Да кажа откъде знам за Жана, естествено бах ти великия подкаст. Това също. Гледал съм бах ти великия подкаст и всички канали на Жечев, не поведнъж, а по много пъти. Дори заспивам на неговите видеа. Така че едва ли има някой, който
повече от мен да гледа всички клипове на Жечев. И Стоян се прозява отзад. Да. Нямам време, докато работя да отговоря на още един въпрос. Защо се разделихте? Каква е тая бира, бе, човек? Къде живее? Защото никога не сме се събирали по дяволите. Нямам приятелка от 38 години, защото чаках теб, Шушара. Жа. Бах ти урия. Бате, програмистите, виждате ли какво хубаво? Те са малко криви. Имат супер много време. Ето затова нямат. Ето затова не им вървят нещата в Tinder. И ние бяхме на ръба да решим, че той човек е крипи. Да. А той всъщност е супер забавен. Мега печагата. Ми излязох малко от... Това ми е въпрос на психолога. От Шумен, от Германия. Въпрос именно защо... Толкова не мога повярвам, аз толкова ефорт не съм карал в моите видеа. Всъщност аз не харесвам Жана. Ти представяш сега да мине същия бус. Добре. Това вече. Някакъв такъв ще седя тук 8 часа. Това е в моя град. Отивам първо в Шумен, после в Германия, ще го чакам за автобус. Може би по-нататък ще харесвам. Или такъв да е наел някакъв автобус да ми мале. А то какво пичаше на ония бус? Не помним. Сета, ама ако мине бус отзад. Какъвто и да е. На тая улица аз ще му спадна на колене, разбираш. Какво харесвам за Жана? Идва! Всичко е... Започва... Чара. Представяш си на този човек колко му е крипи да снима такива неща, защото той явно е кринч, да, окей. Ама тук май ще падне детето, чук детски... Май, да. Аз забравих, че пада дете. Пада. Ето го. Има някаква много сладка такава чаровна усмивка, много такова лъчезарно. Бодър! Това е много фан. Той е много Бях фан. написал поема за Жана. Аз ще му кажа сега, че Някакъв сори, брат, ама просто трябва да си довърша въпросите. Мале, много яко е, човек. 45 стиха. И затова, обаче това стана много дълго. Не, супер е. И самина. Майко. Това, което съм написал за Жана. Какво харесах в Жана? Харесах в Жана сладкото произношение, мимики, жестове, движение. Красивата усмивка, сладък чар, които в мен направиха пожар. Тук аз вече съм забравил. Място. Чули, сладък чар, които в мен направиха пожар, ама може... Някой беше писал стихотворение или какво беше? Аз съм забравил вече някакви работи, човек. Майко! Я пусни. Красивите очи, в студиото препускащи пясно, чакащите за целувка устни, най-вероятно ще са вкусни, чувство за хумор, интелект. Ще изглежда вашия проект, хубаво там да продължавам. Да. Имах стихотворение от Стоян, той в момента... Оле, верно е, Макс, колко съм тъп! Але! Стана трагедия. Много си готин! Мале, верно, че Стоян имаше стихотворение. А къде е на Давид кандидатурата с поварнята? Може да сме я пропуснали, защото ние нали скипнахме в началото. Съжалявам, наистина става много дълъг моя видеоклип. Много е хубав. Става наистина уникален подкаст, страхотен, всичките и тримата сте уникални. Много ви харесвам, това не е шега, наистина кандидатствам за сърцето на Жана, защото съм влюбен в нея. Специално Жечев искам да му кажа да продължава в същия дух, нека продължава да твори. Аз съм му фен от началото, ще му продължавам да съм му фен, въпреки че понякога не съм съгласен изцяло с неговото мнение. Но наистина ми харесва как разсъждава и всичко, което прави. Не. Имаш някакво. Това е хора от мен, надявам се да сте се забавлявали. Искам да завърша с една песен и няма да пускам, за да нямате проблеми с YouTube, затова ще се опитам да изпея. Ужас. Ой, Сусана, моя единствена. Ма той не пее лошо. Чуй моята песен, чуй моя глас. Само те побичам аз. Жана. Топ
Топ 3. Бах ти пичагат, аз не мога ето го да видове, почна с телефона, аз го скипнах. Да. Аз ти кажа, че го е скипнал. Бати ефорда, човек. Ти лут ли си това? Представиш, за да не го бяхме пуснали. Страхотен човек. Я пусти втората къс. Сега ще ставаш. Не, няма как. Не. Ама бах ти ефорта, сериозно. Да. Много мил. Горкия човек, супер носе. Да, казвам ми, че да, няма не. Не, това е също. Благовест Пашов, да, имаш. Да, 100% Той изобщо. трябва да е от чужбина. Ще идва. Той, къде е? Видимо не е България. Навръх Защо маде, да бъде? кондата е без лев 50 без ДС. Къде си, бе? Ето за това стендъп Така комик. как ми като малки. Върнем се във втори клас. Нали. На Урвич в Търговище.